Айде излез на малко вятър, давай. Тичай, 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 тичай. Папи! Браво! Тичай бързо, бързо! Е, като падне така, трябва да го вдигнем. Чакай, чакай, чакай. Чакай, че го настъпах. Ще се скъса така. Ще го щупим. Ще се скъса пиленце и няма да може да лети. Ще се скъса. Защо така прави? Ами защото трябва първо по-късичко въженце да се хване и тогава. Бягай, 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 бързо, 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 бягай! Бързо, че ще падне! А, така! Виж как лети сега хубавко! А, ти се измори! Измори се! Ти тичай! Ти тичай!